Уважаеми родители, вашето дете се нуждае за часовете по спорт от следните принадлежности. Тениска и панталон, подходящи за спорт. Стабилни маратонки с бяла чиста подметка. В случай, че детето ви не умее да връзва връзките си само, може маратонките да бъдат и слепка. Косите на децата с по-дълга коса трябва да са прибрани на опашка. Не е позволено в дните, когато децата имат часове по спорт, да идват в училище с бижута. В случай, че детето ви все пак носи бижута, например обици, то те трябва да бъдат облепени с тиксо, за да се предотвратят инциденти. В случай, че детето ви има нужда от очила и в часа по спорт, тези трябва да бъдат с пластмасови стъкла и да са възможно най-стабилно прикрепени към лицето му. Гореспоменатите указания са част от правния указ, издаден от Министерството на образованието на провинция Норд-Райн-Вестфален. Целта му е подобрение на сигурността на децата в час по спорт. В този смисъл, задължително спазването на тези правила, за да може детето ви да участва в часовете по спорт в училище, както и в ОГС. Спортни поздрави, вашите учители и учителки по спорт, както и тимът на ОГС. С настоящия подпис потвърждавам, че съм информиран относно и ще се съобразя с предписанията за училищен спорт.